Циркът е единствената неостаряваща наслада, която можеш да си купиш с пари, е написал някога Ернест Хемингуей. В наши дни по-точно е да се каже, че цирковото изкуство е единствената форма на забавление, която радва и малки, и големи. Уличните изкуства се появяват в средата на 18 век, но корените им могат да се проследят хилядолетия назад в историята, до Древен Рим и преди него. Още по-антично, древните гърци поставили сцена за представления по средата на града и там се провеждали състезания, надбягвания с колесници и други забавления за хората. А сега нека се пренесем във времето и пространството в град Разград, където под открито небе, в централната част на града, се проведе фестивал на талантите и изкуствата, наречен Разград, градът е сцена.